може да видите заповед номер 1 – действащата армия. С нея цар Фердинанд възлага на самия себе си главнокомандването над действащата армия, Балканската война, и назначава за началник щаб на действащата армия генерал-майор Иван Фичев. Въоръжени пехотата, пехотинците, а с карабините, артилерията и конницата. Интересно, че с поставен щик българската пушка Манлихер е била по-къса с около 20-25 см от турската пушка с поставен щик. Може да видите трофейното оръжие, оръжието, което е пленено по време на бойните действия на бойното поле от чуждите армии. Тук се наблюдават сръбски, турски, гръцки пушки и карабини. Всичките са магазинни, с по 5 патрона. На тази схема са изобразени действията на 18-ти етарски полк. Тук може да се види заповедта от цар Фердинанд за изказване благодарност към героите на бойното поле. Това е вече към края на Първата балканска война. Копието на бойното знаме на 18-ти етарски полк, като оригинал е връчен през 1937 година на 3 октомври край град Попово от цар Борис III. За това е изобразено неговия символ, цар Борис III. Сиви спасен парабелум, който преведено значи ако искаш мир, приготви се за война. Втората световна обща армия с около 6000 броя пистолети от парабелум и левел, револвера левел,
като в 18-ти пехотен полк са били около 24 бройки.